Churchill. Отпреди три дни влезнахме в 80-те дни на този протест, който представлява митинг на почтенността. Тук на площад Независимост срещу всички тези сгради на тяхната зависимост. Осмицата като число я възприемат като число на безкрая. Имаме ние, българите, една черта, която трябва да си признаем, не е добра. А тя е, когато нещо правим, не винаги постоянстваме в него. Имаме един дълг и всеки един от нас трябва да си дава сметка за това. И към тези, които са били преди нас, и към тези, които са до нас, а и за тези, които ще са след нас, да постоянстваме. Някога, когато е абдикирал княз Батенберг и идва княз Фердинанд, идва с девиза на Кобургите: вярност и постоянство. Към всички нас това е от особено значение, особено в тези дни. Бяхме тук в пек, бяхме тук в какъв ли не дъжд, имаше и грамотевици. Нали си давате сметка, че всички вие, които сте били, които сте и които ще бъдете на този площад, винаги, вие съсищате нова България, България на почтенността, България на съзиданието, България на културата, противна на онази простотия, която го среща. Нека всичко, което се наблюдава последните дни от най-различни страни, дали това ще е от отделни фракции в Европейския съюз, политически семейства, дали това ще е от икономически субекти, дали това ще е от български политически партии, които предпочитат да бъдат корпорации, дали това ще бъде включително и от Светия Синод, няма никакво значение. Вие променихте тази страна, тя вече е със съвест. Тези, които сега са ангажирани с кичането на властта, да има ордени, медали и какви ли не още почести. Това е за да откупуват себе си, защото и те са в зависимости. Единственото нещо, което може да освободи нашата страна от зависимости, това сме ние хората, които наистина можем да докажем на съвременна Европа. Гражданско общество ефективно е абсолютно възможно, а не само формалност по документи или по Лисабонски договор. Вие сте гражданите на Европа! Да си дадем сметка, че ако днес голямата фирма Lockheed Martin дойде при Борисов, не е защото Борисов ще им даде нещо, а защото в края на краищата има шанс демокрацията, благодарение на площада, отново да бъде там и да покажем, че ние няма да бъдем като него фалшив партньор на тези, с които сме в договореност. Ние можем да бъдем честни, почтени и да държим на думата си. Онзи демон, който е узурпирал властта и праща своите си подопечни с етикет главен прокурор в Хасково. Нали видяхте в Хасково днес какво посрещнаха? Звикове, които днеска и ние тук сега да покажем. Оставка! Оставка!
Правят се, че могат да понасят собственото си битуване, особено в тази сграда на позора, тя е сграда на позора за последните 76 години, могат да пребивават в нея, тъй като тя им импонира, особено в прекрасната зала Георги Кирков, като пазар на Георги Кирков. Това, че те са за там, че тази жена, която ги председателства, е позор за всеки българин. Ние пак да викнем оставка! Америка, знаете какъв символ е статуята на свободата. Тук имаме един символ на свободата, Орловия мост. И онова, което на него се е съзидал, така наречени Орлов град, сте всички вие и го носите в сърцето си. Нека на тази делегация, която все още е тук, не си отпътувала от София, да покажем, че свободата е нещо живо. Тя не е само символ, тя не е само емблема, тя не е само предмет, не е само сграда, не е само мост. Това е нещо, което се живее. И свободата от, особено от тази извратена форма, която ГЕРБ наложи със своя си министър-председател. Ние не само ще извоюваме, няма да позволим да посегнат на нея. Онова, което днес Движението за права и свободи говорят, е, че е имало опозоряване на сградата им. Ама сградата ви не може да бъде опозорена от протестиращите. От онова, че вие държите зад кулисията и знаете, че го държите. И знаете, че и ние знаем. И това вече не важи пред никого. Единственото нещо, което можете да направите, е малко да си измиете, както се казва, соратя. Се да става паликън и тъшкън. Онова, което тук се случва и което причиняват някои заради свои геополитически интереси, чак в Армения. И тук ли ще го допуснем заради подобни зависимости? Може ли заради такива зависимости да допуснем нашата прекрасна страна да бъде единствено територия, служеща за канал? Канал за наркотици, канал за проституция, канал за оръжие и канал за бежанци. От един известен политик, как се преименувало Обединени патриоти. Но то действително е така. Ограда и паспорти. Ограда и паспорти. Те и тези, които са от Движението за права и свободи, абсолютни антиподи, говорят едно и също нещо. И отровното трио го приветствам за това, което днес като послание към всички нас отправи в отговор на това, което Канада я произнесе. Във връзка и с това, нека гордите позиции, които защитават поради естествени причини от главно мюфтийство, някога да помечтаем да ги защитава и българската църква, защото в днешните изявления се вижда огромна разлика. Не може, докато едните се занимават с това, кой ще бъде главен поп на Силистра, а другите да се занимават с геополитиката в Кавказ. Затова ви призовавам вас, постоянствайте. Всеки един е абсолютно задължен и призван, за да остане свободен и за да може наистина да гарантира и изхранването на своите си близки в следващите дни и години,
на 3 октомври същото, ако е 4-то Велико народно въстание, ако ще 4444-то да е необходимо да има. Винаги постоянстващи тук! Кой ни не се намери да обсъжда какво означава велико, какво означава народно, какво означава въстание? Абе, хора, вие не виждате ли, че по всички континенти